Здравейте с въпросите ви, скъпи приятели. Мирослав Цънков разглежда доста интересната връзка между Формула 1 и нормалните автомобили и факта, че много хора не си дават сметка, че това не е просто едно състезание между пилоти и отбори, а е върха на технологията в автомобилната индустрия и най-общо казано се интересува от нещата, които имаме днес в автомобилите, които произлизат от Формула 1. И трудно е да се кажат всички компоненти, които постепенно са били използвани първо в Формула 1, после в автомобилостроенето, но може би така най-ярките примери са свързани с, да речем, дисковите спирачки или по-късно, когато Брабам още 77 години използваха за първи път спирачките на Конкорд, карбонови, които след това също бяха използвани в някои автомобили. Какво друго, като конструкции на автомобилите като цяло, и монокок конструкцията, която Колин Чапман въвежда още 63-та година, постепенно навлиза в автомобилостроенето. Много-много са нещата. Интересно е това, че хората някой път и в момента и наскоро са ме питали, добре, как се използва технологията, примерно на работата на двигателите в момента в серийните автомобили. Използва се действително начина, по който се оформят горивните процеси, се използват и в серийните автомобили. Независимо от факта, че примерно един двигател във Формула 1 сега трябва да работи 8 състезателни уикенда, което обаче е много малък срок в сравнение с издръжливостта, която трябва да има една серийна кола. Начинът, по който тече горивния процес и, например, софтуера, с който се симулира горивния процес, се използва и в стандартното автомобилостроене. Аз си спомням преди някакви години, бяхме така на една маса с един от конструкторите на старите двигатели на BMW във Формула 1, в златната ера с Уилямс. И той сега работи примерно по двигателите за 7-ма серия. И той, човека, казваше, че опита, който има от една страна, но не толкова чисто човешки, колкото именно софтуерно и методологично за това как да постигнеш с даден набор от средства дадена цел. Когато ти имаш програмата за това да постигнеш примерно 1000 конски сили в някакъв период от време, можеш да заложиш други параметри. Тази програма е толкова съвършена, тя е разработена за Формула 1, но че можеш да направиш така, че да ти направи симулация, която да ти даде 100 000 км използване на двигателя, разбира се, не с 1000 конски сили. И ето това са такива връзки, които съществуват. Топлинната ефективност на моторите във Формула 1 е наистина нещо забележително, което сега също влиза в серийното производство. Връзките и начина, по който добавяш електрическата енергия, също се използва в серийното производство, защото във Формула 1 всичко е така конструирано в момента, че да не загубиш никаква енергия в трансформацията, която трябва постоянно да извършваш. Нали? Добавя, след това генерираш обратно. Всички тези процеси са в помощ и действително база за изследвания в стандартното автомобилостроене. Плюс, естествено, това, което сега тепърва се развива в момента и което вероятно ще бъде част от Формула 1, именно използването на синтетичните горива вътре в двигателите, което пак ще даде на Формула 1 едно предимство и една лидерска позиция изобщо в технологиите в автомобилостроенето, защото пък мнозина смятат, че това е по-скоро бъдещето или водорода в развитието на автомобилната индустрия, не толкова и само електрификацията. Окей, тя е за градовете, но другите така транспортни връзки трябва да бъдат изградени по нов начин. Така че Формула 1 никога не е спирала да бъде лидер. Използването на екзотичните материали, окей, те са скъпи, карбон, примерно, и подобен тип структури, които бяха в Формула 1,
така част от революцията в началото на 80-те години, и в автомобилостроенето започнаха да влизат много-много по-късно и естествено, независимо от всичко, остават все още много-много скъпи. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.